Удълженото работно време на синята зона във Варна трябва да доведе до значителен ръст на приходите на годишна база, съобщават от Ресорното общинско предприятие. Очакваната сума е в размер на над 2 милиона лева. Времевият диапазон на зоната за краткосрочно платено паркиране бе променен с решение на Общинският съвет. Работното време бе удължено до 20 часа вечер всеки ден, като синята зона ще работи и в почивните дни с изключение на официалните празници. Ако не бъде обжалвано пред Административният съд, решението на Общинският съвет ще влезе в сила през месец юни. От Общинското предприятие Паркинги и Синя зона посочват, че подмената на информационните знаци вече е започнала, но се изисква известно време за пълната им актуализация. Звеното за контрол на паркирането разполага с общо пет автомобила за репатриране, от които в момента работят 4. Автомобилите работят основно извън Синята зона, тъй като основната санкция там се налага след обезвиждане на моторните превозни средства с скоби.